О, здравейте! За малко не ви видях. Добре, признавам си, видях ви още в самото начало. Много от нещата, които казваме, не мислим наистина. Или пък понякога ги мислим, но не смеем да ги кажем, за да не обидим някого. И вместо това казваме нещо съвсем различно. А може просто да бъдем директни. Представете ли си, ако можехме да казваме абсолютно всичко, което мислим? Или по-скоро, ако нямахме друг избор и трябваше да кажем само това, което мислим. Нещо, което ви се иска да кажа на всеки човек, който ползва Snapchat филтри. Изглеждаш много тъпо с този кучешки филтър. Престани само да си правиш селфита. Ама това не е кучешки филтър, не се брои. Прочети книга. И когато майка ви не е готвила никога през живота си и изведнъж... Хайде, Иванчо, да гледаш, готвила съм днес. Никога не си готвила до сега. 3 часа готвих. Харесва ли ти? Не мога, това е най-ужасното нещо, което някога съм ял. Ти не можеш да готвиш. Защо се опитваш да го правиш? Наказвам си. 3 седмици. Да видим. После ще ти харесва кой готвя. Тези моменти, в които наистина не искате да отговорите на съобщението. Никога. Ей, онзи ден ти бях писал. Не знам дали си го видял. Да, видях го. И не искам да ти отговарям. Ама, никога. Окей. Или пък когато трябва да й обърнете внимание, но... И точно ние обувки, дед ги исках, бяха намалени с 35%. Обаче, Мария, защото искаше да ходим в мола, в други магазини, не успях да стигна до там да... Ти слушаш ли ме? Не те слушам. Никога не съм те слушал до сега. Fatality. Ако работите нещо, което не харесвате и трябва да сте учтиви или да се правите, че ви харесва, а може просто да направите това. Добър вечер, аз съм Георги и тази вечер аз ще ви обслужвам. Въпреки, че единственото нещо, което искам да направя в момента е да умра, защото мразя живота си. Мразя това, което правя. Храната в този ресторант не струва! И се надявам да си тръгнете по-бързо. След като поръчате и изядете всичко. Не искам да седите 2 часа на сокче. Окей? Заповядайте. Желанието ви да си тръгнете, когато не ви се занимава. Аре, аз си тръгвам. Добре, аз знам, че имаш работа, така или иначе. Мерси, че дойде. Не, нямам работа. Просто не искам да те виждам никога повече. Чао. И когато тя ви попита. Не знам, добре ли ми е така косата? Затова на главата ти ли питаш? Ама, аз прекарах няколко часа да си я направя. По-добре да не беше. Исках да изглежда... Не изглежда. Любимото ми нещо е когато хората кажат: обичам те. Не мога да кажа същото. Много си хубава. Не мога да кажа същото за теб. А когато видите колегите си в работа или съучениците си в училище, палец нагоре, ако и на вас ви се случва това. Непрекъснато. Хей! Какво става? Хей! Не, нищо, едва стигна до тук. Опитах се да хвана рейса, само че закъснях. Всъщност, въобще не ме интересува. Просто питах по навик. Хей, Силве, какво става? Ако синоптиците за времето трябваше да казват истината, защо не работи стената? Как да покажа картата? Добро утро. Всъщност, утрото въобще не е добро. Денят също няма да бъде добър. Полях се с кафе сутринта, навън ще е толкова студено, че най-вероятно ще има хора, които ще умрат от студ. Не мога да ви покажа каква е температурата, защото картата не работи, както виждате. Просто влезте в интернет и на телефона си и вижте каква е температурата. Писля ми непрекъснато хората да ме питат какво е времето. Аз не съм врачка. Аз просто чета нещо, което са ми написали там. Или ако трябва да скъсате с някого, но нека не се залъгваме. Няма с кого да скъсате, защото всички са откровени с вас. Окей, ако наистина трябва да скъсате с някого и някой все пак ви е излагал, че ви харесва. Окей, Силве, всъщност проблема не е в това как се държиш. Знаех си! Искам да се разделим, защото просто не мога да те гледам повече. Ама все пак ще се виждаме, нали? Къде? Фейсбук? Блокирахте. Инстаграм? И там си блокирана. В университета? Преместих се в друг университет. Ще идвам у вас. Извадих си ограничителна заповед и не може да си на 30 метра от мен. Значи наистина не ме харесваш. Това въобще въпрос ли е? А това нещо със сигурност ще ви осигури скандал и най-вероятно ще скъсат с вас. Това прави ли ме дебела? Не. Ти си дебела така или иначе, няма какво да те направи дебела. Напусни! Но нека бъдем болезнено честни. Ало, Силве, искаш ли да дойдеш тази вечер в нас и вместо да гледаме филм, просто да правим секс? Не, ти луд ли си? Добре, окей. Чао, ще звънна на Мария. Така или иначе.
Ало, Мария! Всъщност, може би не винаги трябва да казваме точно това, което си мислим. Ако видеото ви е харесало, може да дадете палец нагоре. Интересно ми е, кое е последното нещо, за което сте излъгали и какво всъщност бихте казали на човека. Напишете го отдолу в коментарите. И надявам се, че не е, че това видео ви е харесало. Защото се надявам наистина да ви хареса! Здравейте! Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Аз съм Георги и ще ви Фак! Добър вечер. Аз съм Георги и тази вечер аз ще ви обслужвам, въпреки че единственото нещо, което искам да ме... Фак! Добър вечер, аз съм Георги и тази вечер аз ще... Георги ли съм? Не съм ли Георги? Не се смей, не се смей, не се смей! Копеле, не се смей! Ако ви харесват нещата, които правя, искате да виждате и повече от това, което качвам на YouTube канала ми, може да ме последвате в Instagram. Отдолу в описанието ще има линк. Там качвам доста неща. Тук може да се абонирате за канала ми, а тук може да видите предишното видео. Довиждане от мен за сега и до след няколко дни, седмици, месеци, години. Кой знае. Чао!